Здравейте, мили момичета! Днес ви пуснахме да видите този образец, който сме изплели от памук и лен с коприна и пайети. Искаме да го видите още веднъж, защото в лайтбокса му се променя цвета и изглежда по-контрастно. Вижте го колко е красив. Тук сме ви наредили и още няколко неща да ви покажем, защото сме изплели много неща и не успяваме да ви ги покажем. Ето вижте същия този образец с една великолепна коприна, която е пухкава. Вижте как самата нишка е пухкава. Еto вижте я. Това е 100% коприна, но е много интересна. 92 и 8 па, нещо такова. Да, 92 и 8 па, да. За да има тази структура. Ето с този лен я изплетохме. На игли седмица, но може и осмица. Може и осмица, да. Тогава. Само с прането много внимавайте. Не прането, а с отпарване. Така над... да не се сплеска, защото блести тази коприна. Да. Ето обаче, вижте една такава жилетка, ще е супер. Да. Много лека става. Тя е същия модел като това нещо. Да. Просто различни прежди по различен начин стоят. Вижте ги. Да. Друго, което искаме да ви покажем, е един така популярните шанеловски плетки. Ето тази сме изплели с този памук на Биаджоли, Нило, който ви го представихме на лайфа. Към него сложихме от този лурекс шишибрики. Също така от лена с коприна и пайети. И освен това, големи шишибрики, които не са лурекс, а са просто такива като топченцата. Много такива, как пашкулчета, малки пашкулчета. Малки пашкулчета, да. И вижте как се получава образеца. А опакава, вижте каква страна. Малко по-ярък се получава цвета на камерата. Всъщност но много красив шанел. И този шанел, за разлика от другите, такъв сякаш въздушен. Заради този памук. Имайте предвид, че това все пак е памук, летни прежди. Това ще е лек жакет, примерно, ако решим жакет да плетеме от него. Вижте колко красиво стои. Няма натрапчивост, няма прекалено много блясък. Нали? Доста по-семпъл. Разбира се, според фантазията може да го разкрасите по други начини. Тук искаме да ви покажем тази прекрасна златна прежда. Чакайте, че тя повече бежова изглежда, отколкото златна. Вижте я, златиста. Изплетохме от нея великолепната плетка, по пример пак на нашия вдъхновител маестро Кучинели. Знаете, миналата година излязоха такива как се казва, мастер-класове за жилетка. За жилетчета. За елечета, за жилетки с това. Това е уникален образец, защото той е от две. Това всъщност е лицевата страна, а това е опаковата. Но всъщност в моделите на Кучинели точно това е представено като лицевата плетка. Така че имате възможност да си направите жилетка, която... фантазия. Да, съжалявам, че не мога да хвана добре златото. Ето, той е много златен. Ще го снимаме после, когато имаме време. Просто се наслагват много прежди, не успяваме да ги покажем. А вие имате желание да ги видите, да поръчате и в крайна сметка, не успяваме. Вижте, тук сме ви намерили другарчета на всичките, не на всичките цветове, но на почти всичките. Вижте, той е хубав тъмносин. Лен с коприна и пайети. И това е страхотен е. Толкова класно стои. Толкова класно. И тук му намерихме другарче. Памук от италианския миналата година, който ви предлагахме. Всъщност е доста по-тъмен в действителност, може би. Да. Ето, Но сега, той има два цвята сини, един по-светъл, се вижда много добре на камерата, обаче всъщност не е толкова контрастен, колкото камерата го предава. Да. Тук, спомняте си, на лайфа ви показахме този варен памук на сесия. Изключително красив памук.
И без да се старая, вижте как бримките лягат идеално красиви. Просто няма рядност. Много красиви бримки. Ето вижте. Много приятен памук. Масло. Много... Плетеш като масло. Да. Да, още да припомним тази коприна, интересната. Все още има малко от нея, понеже няколко клиенти ни питат за нея. Ето я, изплетена. Може да се комбинира с други прежди. Толкова е интересна, толкова е различна, толкова рядко се попада на такива артикули. Ето я, вижте, е изплетена. Лентичка, органза. Копринена органза. Представете една такава пола, дълга до пода и едно такова като потниче. Да. Идеално, ажурно потниче с такава дълга пола и ето ви е летен ансамбъл. Момичета, спомняте си от миналата седмица този образец. Той е изплетен от лен с коприна и пайети, така наречения фестивал. Да. Заедно с... Вижте, сега може да видите Matrix Fine. Как блести. Не, това не е Matrix Fine, това е само Matrix. Той е малко по-дебеличък от Matrix Fine и много бляскав. Вижте колко е хубав. Вижте и самия образец. Той също... Знаете каква ви давам идея? Една дълга халат жилетка за морето върху бански. Имайте предвид само, че вискозата отпуска и трябва задължително да си премерите образец предварително. Доста отпуска. Да, но по принцип идеална идея, защото така ще вървите по брига с чаша коктейл. Да. И ще ви се хвърчи. Да. Много е красиво, както в ажурна плетка, така и в лицева плетка. Вижте, равни са бримките. Хубаво се подрежда. Такава комбинация с тази вискоза и лен с коприна и пайети можем да предложим и в друг цвят. Ето тази направихме комбинация с гъстите паети. Бежево с злато, да. Ето вижте сега колко хубаво се вижда блясъка на тази вискоза. Това е Matrix Fine вече. Заедно с тези паети също е много красиво. Лен. Тогава ще се получи абсолютно същата комбинация, като тази, която бежова гама са и представихме преди мъничко. Тук пък искаме да ви представиме по шоколадовите нюанси. Ето този цвят сме пропуснали да го покажем на нашия лайв. Отново Park Fine имаме в цвят табак, се казва този цвят, т.е. тютюн ще рече. Кафяво, много хубаво кафяво е точно. Не е тютюневото, което ние разбираме тютюнево, а е кафяво, много красиво. Съчетахме го с този лен. Не знам защо излиза на видеото меланжов. Той всъщност има лек меланж, но не е толкова изразен, колкото ето вижте го как е. Анжи тук заплете започнах, ще свърши, обещавам. Ще го довършиме и ще ви го покажем завършен. Много лесно се плете този Park Fine, да знаете. И много приятна прежда, защото всъщност вие от нея усещате само памука. Както обясних в описанието, тя е напълнена с ватичка от полиамид, но толкова финно, толкова малко, просто за да придаде обем на самата нишка. Иначе самата нишка си е памучна и то от възможно най-финния и мек памук. Ето тук, ако си спомняте цвета, много трудно да се предаде правилният цвят. Това е Blackish Olive, което е чернееща маслина. Него го съчетахме с същия този лен и се получи много интересно. И тук е интересно узора точно като едни малки маслинки. Да. Кръглички такива. Да, избрахме точно такъв образец да изплетеме, който е... Съжалявам, че много е трудно да се предадат. Когато има два цвята, когато съчетаваме два цвята и най-малкият нюанс в тях излиза контрастно на всякакъв вид снимки, но е много красиво. Доверете ни се, рядко ви подвеждаме с такива неща. Тук имаме чист черен шоколад, лен с паети, с златисти паети. Но от много мек лен, да знаете. Този лен е наистина много мек. И в съчетание с
тази коприна шапе. Да, която напълно матова и те заедно просто уникални. Да, обаче само ако можеш да си представиш колко контрастно ги дава. Да, ето това може би са... И това ще ви заплетем, един ден ще ви покажем, но сега фантазирайте и избирайте. Да, ето, черен шоколад с паета, която... медена, по-скоро. Медена паета и ето коприна шапе заедно с него. Да, ето това може би е най-актуално стои този цвят.